Заведенията да бъдат облагани с патентен данък спрямо броя места, а не с данък печалба. Идеята е на Националната агенция за приходите. Как се възприема тя от бранша на финала на летния сезон? Отиваме в Слънчев бряг, където е Цеца Алексова. Здравей, Цеци! Здравей, Лори. Важно е да кажем, че в Слънчев бряг туристическия сезон все още продължава в много от хотелите. Но как се възприема идеята малки ресторанти и заведения да бъдат облагани с патентен данък? Сега ще разберем от заместник-председателя на Българската хотелиерска и ресторантьорска асоциация, господин Веселин Албантов. Здравейте! Здравейте на вас и вашите зрители. Как възприемате идеята малките ресторанти да бъдат облагани с патентен данък? Няма ли да има едно противопоставяне между малките и големите заведения? Категорично няма да има. Искам да ви кажа, че тази мярка има навсякъде около нас, близки до нас страни. Не посочвам една, друга и трета. Съседните Турция, нашите конкуренти Турция и Гърция, тези малки заведения са освободени от всякакви такива други задължения, защото, вижте, то е съвсем естествено. Едно малко заведение с 10 масички трябва да бъде обслужван от счетоводители, от допълнителни такива длъжности, а с един патентен данък, а още повече, че по този начин ще бъдат освободени и ще бъдат извадени от сивия сектор, ако някой си е позволявал до сега така. Чисто и просто държавата се събере едни пари и няма какво повече да режисира и да контролира. Може ли обаче това да стане и няма ли да има така неравнопоставеност между, да кажем, две малки заведения, само че едното, да кажем, предлага сандвичи с кафе и с безалкохолни, а другите, да кажем, предлагат висок клас услуга, да кажем, гурме кухня и така. Значи, естествено, съвсем естествено, и да апелирам към господин Спецов, той разбрах, че е инициатора на всичко това, и имаше такъв патентен данък в зората на демокрацията. Иван Костов го примахна. Доколкото си спомня, ако някой си спомня, да се върне малко назад. Тук тази работа не е толкова проста. На пръв поглед изглежда. Затова апелирам към господин Спецов да се позове на бранша. Всички са готови да помогнат. Той нещо, това, което този данък трябва да бъде прецизиран по отношение на категория, звезда, местоположение. Защото не може всичко с един начин да бъде направен. Работа е доста и обемна. Бранша е готов да помогне. Зато и, че не може с една лека ръка да се каже какво и как дава. Идеята е хубава, прекрасна. Ние приветстваме, но ако има държавата, ако реши, може да се обърне към бранша, можем да помогнем. Тоест, вие сте готови да дадете своите предложения? Естествено, всички браншови организации са готови да направят едни такива предложения и ако държавата желая наистина да направи един хубав пакет, един хубав закон, добре е да се обърне към нас. Колко време според вас, господин Налбантов, ще е необходимо, за да се въведе този патентен данък, като се изчистят всички подводни камъни, така че да бъде абсолютно равнопоставено и коректно? Не, ако започне да се работи, мисля, в рамките на няколко месеца може да бъде изчистено. Още повече бях казал, че то и функционираше в един определен период. Не знам защо имаше някакви дебати, защо беше примахнато, какво продиктува. До тук и държавата ще вземе едни така хубави пари, сигурни, и бранша ще се отдъхне. В общи линии започнахме с това, че туристическия сезон в Слънчев бряг все още продължава. Можем ли да направим една оценка? Какъв сезон имахме това лято? Искам да ви кажа, сезона беше труден. Труден. Тук искам да използвам случая, няколко пъти го казвам вече, да изразя от името на всички една благодарност към вас, медиите. Медиите помогнаха много да завършим тази година до някъде добре. Но не е най-добре. Искам да ви кажа, че има колеги, които страдат от всичко това. Значи, първо, ръста на цените, необосновани, както знаете, туристическия бизнес, ние прогнозираме с една година напред, всичко сключваме договорите предварително. И всяко повдигане на цените по време на сезона, можем, като разходи, могат да се вдигнат, но ние не можем да повишим цените. Тъй, че тук се получава един дисбаланс, но стига сме плакали, така апелирам към всички, тежък беше сезона, не беше най-благоприятен, но като цяло завърши добре. Завърши добре с помощта на вас, медиите. Българите повярваха ли на всичко това, което и вие казвахте, и ние казвахме, че няма опасност от морето, че българското Черноморие е гостоприемно за нас, за българите?
Искам да ви кажа, че българите повярваха и добре е и в медиите да бъде обсъждано, да не се дават такива нереалистични прогнози и това какво става в Гърция. Само на територията на Слънчев бряг, за един ден, повтарям думите на господин Драганов, Румен Драганов, за един ден Слънчев бряг приема 450 000 туристи, а в Гърция българи, предимно в Гърция това става за цял месец. Тъй, че не можем да се оплакваме от това и не стига сме трябели. Какво било Гърция? Гърция се е такава, Турция се е онакава, България се е единствена и наша. Но благодарим и на българите, защото те повярваха в нас. Имаме си косури, които трябва да изглаждаме. Но ще ги изчиствате през зимния сезон, за да се подготвите за следващия летен. Това е, колеги, от Слънчев бряг. Цеци, благодарим ти за това включване. Цеца Алексова от Слънчев бряг. А сега тук